видео, как оживить нашего ДНС игры. Карпаркинг решение. Что такое? Next. Next level. Фокси не знае нищо напред. Next level. Извините, я даже слушаю нечто узнать. Next. Извините, ако има много ихо на... И ако не съм го ихо особо, пак има много. Next level. Next level. Слава Богу. Матики навалиме. Next level. Сега знаем как, на кой левел сме, защо. Кажете го, защо и аз речете го, то друг телефон си имам Карпаркинг и зато прави да пътна. Next level. Веки сме на 4-та минута. Next level.
Zašto ova kuveta dodaje u car parking? Mene lično mi je interesno. Onaj drugi o Mercedes je interesan. Втора грешка. Нямаме твистој. Ајде, фала, жена, што ми даваш? Не, што ми даваш. Не гледаш така, бе? Убав ти съм, ще бъде лейца. Така, Гледай како ми вещи. Next level. Събираме по-добри парички. Треба на реквест. Ovako bih malko kugao film na 7 godini. Ja sam to vreme igram. Car parking, ja sam ovo više ne znam ovo više. Ja sam parkiram. Juventus. Teraz wtedy na dowójkę żyjemy jak wszystko to... nie. Czemu tak nie zobaczył to? Nie wiem. Power level. Aj, next level. Już jakaś aplikacja. No to nie wiem, jaka sobie jest. Next. Zbieramy do ryb. O, najwyższa Lamborghini. Start telefon. Mam czwartkę, tak. Nowy impact. No już. Burada bir şey BMW единица. Изменя ли великанец? Йова не знам да го решам. Ето, гори. Що ми левел и завършвам видеото. Учим. Леваш. Так. Спасибо. Павака. И
Прямо не знаю, куди треба щось вирішити. И то, как я завръщаме ова видео, мислам дека ви се допадна, само да видим си милион. И да видим ето кај снимат neki друг. И тука ќе завршиме ова видео, мислам дека ви се допадна. Да не забравете да лайкнете видеото, субскрайбнете се на зеленото копче subscribe и тоа ќе види за мене. И чао!